Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги, за мъглата аз не знам дали Вие се чувствате в мъгла, но за нас ситуацията е пределно ясна и прозрачна. Тогава, когато един субект все още не съществува в правния мир, Вие за нас сте колеги, бивши наши колеги. За мъглата, както казах, ако Вие се чувствате в някаква идейна мъгла, това си е Ваш проблем. Господин Казак, моля Ви да престанем с метеорологията. За нас ситуацията е пределно ясна. Този законопроект, аз го казах и на първо четене, не е плод на ГЕРБ. Това е законопроекта на Патриотичния фронт, който ГЕРБ подкрепя, защото има договорка. Това е условието за подкрепяне на кабинета Борисов. Това е. Това не е предложението Цветан Цветанов и група народни представители. Това е предложението Валери Симеонов и група народни представители. Това е чистата и ясна истина, без никаква мъгла тук. И не случайно ние сме предложили да отпаднат тези текстове, тъй като те, това са текстове, с които се гледа, се цели да се угоди именно на крайните националисти, на ксенофобите, които делят дори собствените си граждани на такива, които живеят в страната и такива, които живеят в чужбина, на такива, които живеят в определени държави, явно угодни, приемливи за патриотите, и такива, които живеят в други държави, които явно не са много приятни и любими на патриотите, та се налага да ограничават техните права за сметка на останалите български граждани. Въвеждането на алинея 5, крайно число 35, цели именно да ощети и уязви най-вече нашите сънародници в Република Турция, за които е ясно през всичките тези години, че са гласували масово, че за тях 35 секции е крайно недостатъчно като число, че са гласували в над 130 секции и са ги запълвали с достатъчен брой гласували, така че нито една от тези секции не се оказвала излишна или в тежест на държавата и на държавния бюджет. За разлика от много други секции, разкривани в други държави, в които са гласували, може би дори едноцифрено число избиратели. Никога досега тези наши сънародници в Република Турция, честни и достойни български граждани, не са представлявали и не са давали основание за най-малкото съмнение, че представляват опасност за националната сигурност. Та видите ли, да дадат аргумент на патриотите да извиват ръцете на управляващите, че видите ли, националната сигурност била над всичко. Каква заплаха за националната сигурност на нашите сънародници в Република Турция? Кога са станали заплаха за националната сигурност, че вие сте тръгнали да им ограничавате възможността да гласуват? Това е абсурдно, уважаеми колеги. Сега имате редкия шанс, последен, да се коригирате, да направите така, че съзнанието, разумът, ако щете и достоинството да вземат връх над тънките угоднически политически сметки и желанието на всяка цена да се укрепите във властта и да гласувате текст, който да изпълни духа на българската конституция, да гарантира равноправието на българските граждани и да направи така, че всеки един български гражданин да се чувства, да чувства, че неговата родина държи и милее за него, както той изпълнява своите задължения към нея и гражданския си дълг да участва на избори. Уважаеми колеги, гласувайте за премахването на алинея 5-та, ако искате наистина да се числите към европейските партии. Иначе вашето място ще бъде много по-наисток, някъде в Азия. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Казак. Реплики?